Топ 5 неща, които не трябва да правиш, когато загубиш залог. Номер 5. Да мастурбираш. Допаминът ти вече е много препържен, но ти си мислиш: една бърза ще ми помогне да облегча напрежението и стреса. Ще ми помогне да забравя всичко, което се случи преди малко. Но това ще те остави в още по-кофти състояние и е една от най-лошите комбинации. Номер 4. Взимане на пари на заем. Виж сега, много добре знаем къде ще отидат тези пари. Директно към машинките. Което ме води и към номер 3. Игрите на машинки. Започваш да използваш машинките като начин, по който да покриеш загубите си. 5 евро на врътка, 10 евро на врътка. Можеш да направиш 100 врътки за 10 минути, без дори да се замислиш. Това абсолютно изцежда твоята банкова сметка. Номер 2. Слагаш комбиниран залог преди да заспиш вечер. Лягаш си с голяма надежда. Може би е единственото нещо, което ти помага да заспиш, знаейки, че си заложил и може да спечелиш. Но проблема е, че не можеш да заспиш, защото тревожността вече е във връхна точка, чакайки сутрешния резултат. И номер 1 няма как да не е, когато опитваш да избиеш загубите. Егото ти се активира, режима бий си или бягай се включва, имаш наеми сметки за плащане, не вярваш, че трябваше да губиш. И започваш да преследваш обратно загубеното, независимо на каква цена. Ако се припознава в някой от тези, може би си зависим към хазарта. Но не се страхувай, защото аз мога да ти помогна да спреш.